Te
слава. Сега искам да сме по-търпеливи, да гледаме какво е направил Бог с тия младежи. Искам да не някой отпред на вратата, да пречи някой. Да си намира място, да седи, само един човек да седи там и да дава ред. Има места, може да си намирате места. Сега искам преди нещо да направим, да се молиме за тия младежи, Бог да ги потреби. Защото те се стараяха да направят нещо за вас. За тия младежи, които ще направят пиесата, Господи. Това, което са сторили пред Тебе. И аз те моля, Господи, сега. Да ги помажеш, Господи, в името на Исус Христос. Говори, отвори сърцата и устата, Боже, те да говорят това, което си дал на тях, Боже. Моля те, Боже мой, Царио, благослови ги, развържи езика, Боже, те да говорят, Господи, за делото Ти, Боже, и ги освободи, Боже, в името на Исус Христос. Развържи езика, Боже, да четат, Боже, и Господи, това, което си вложил в тях, те да бъдат готови за делото Ти, Боже. А дай и на моя народ търпение, Боже, да бъдат търпеливи и да слушат. Защото народа ми някога са непокорни, направи ги сега да бъдат покорни пред Тебе, Боже. Хай да ги благословиш. Махни всяко буйство от тях, Боже, да има търпение в тях. Моля Ти, Исусе, в името на Исус Христос те моля, Боже, царувай сърцата ни и Ти си Бог, който прави всичко. И нека да кажем амин. А може ли да повтаряме една свещена молитва всички заедно? Съгласни ли сте, брати и сестри? Айде сега намествайте се. Нека сега да кажем. Отче наш, да свети Твоето име, да дойде Твоето царство, както на небето, така и на земята. Дай ни днес ежедневния хляб. Не ни въвеждай в изкушение и избави ни от лукавия, защото силата и славата е Твоя до векове. Амин. Нека да имаме сега търпението на нашия Бог Исус Христос. Славата да бъде на нашия Бог Исус Христос. Слава ти си наред. Добре, ще ви трябва микрофон. Трябва ли ти? Да. Добре. Не, това е добре. Слава на Тебе, Боже. Айде. Готови сте? Бог да ви благослови всички. Аз съм на разположение на Теб. Добре, Богът те благослови и цялата църква, която сте тук и присъствате на това място. Значи, подготвили сме две пиеси за вас. Първата пиеса, вие ще разберете сами, но по принцип първата пиеса се разправя как едни младежи стоят и разказват за чудесата на Бог, които са видяли и които са, разбирате ли, които са преживяли. Просто вие ще го разберете от самата история, аз не е нужда да ви казвам какво се случи. Но искам да слушате внимателно и да отворите сърцата си, защото вярвам, че това нещо ще ви докосне. Вярвам, защото всичките усилия, които сме положили тази вечер, ще излеят помазание върху вас. И тази вечер ще ви променят по някакъв начин, по който Бог би желал. Аз знам, защото Бог ще работи днес и то мощно, чрез тези две пиеси, които сме подготвили. Благодаря ви много, Бог да ви благослови. Сега само ще направя нещо. Сега ще стане малко по-светло. Марио, Да. Аз ще я направя. Не знаеш къде. Направи. Айде. Марио, тук да мине. Знаете ли преди час какво се случи? Какво? Голямо множество следваше. Знаете ли преди час какво се случи? Голямо множество следваше Исус Христос, но по едно време
всички спряха да си починат по наредба на Исус Христос. Исус реши да ги нахрани, но обаче храната не стигала, защото хората бяха около 5000 души. И той, когато попитал дали има храна, те му отговорили в отговор, че има само 5 хляба и 2 риби. За Бог невъзможни неща няма. И тогава той наредил да му донесат храната. Те му я донесали, той я взел, погледнал нагоре, разчупил и благословил. И мигновено храната се умножила. Бог е прекрасен. Бог е прекрасен. И тогава от тази храна всички тези 5000 души се наситиха. Наситиха се и даже остана храна 12 коша. Представяте ли си? А знаете ли пък аз какво видях? Едно момиче, което ми бе приятелка, почина незабавно. И баща ѝ, който бе началник, дойде при Исус по време на проповед. Много отчаяно помоли Исус за неговата помощ. И много началникът помоли той да се помоли за нея и тя да възкръсне. Той отишъл в дома си и казал: стани, момичето стана незабавно. И това е едната малка